Здравейте, уважаеми! Сега ще ви представя една хотелска стая в Лудогорието в Разград. Дясно ни е банята, съвсем прилична, хубави, нови запазени плочки, всичко е ново реновирано, голямо огледало, гардероб, телевизорче, бюрце, спалня. Имаме картина на стената, хубави цветя. Имаме и диванче с още една картина с цветя. И изгледа, който ни се разкрива към Разград, градът на Лудогорец или Лудогорец, отборът от Разград. Когато има футболен матч, хотелът е пълен. Чао за сега от мен.